Реорганизацията се отнася за детските градини в селата Добрич и Ябълково, Горски извор и град Мричлери. Те ще бъдат закрити, а на тяхно място ще бъдат открити целодневни групи. Към най-силната, най-голямата детска градина се открива една група в малки населени места, където има най-малко деца. Простичък принцип. Нищо сложно няма. Просто трябваше да... Хората, които бяха толкова притеснени и импровизираха какви ли не дейности, просто трябваше да се позаинтересуват и да разберат как се случва. Към най-силната детска градина откриваме една група. Не филиал, а група. Група. И го правиме така, за да може да запазиме директорите на детските градини. Защото откривайки филиал, ние отиваме вече на съвсем различна плоскост и според закона трябва да обявяваме нови конкурси и да караме директорите да се явяват на конкурси. Така целодневната група в Мричлери преминава на подчинение към ОДЗ Слънце, тази в Горски извор към ОДЗ номер 2, в Ябълково към ЦДГ номер 1, а в село Добрич към ОДЗ Райна Княгиня. Няма да се съкращават хора, категоричен бе кметът Иво Димов. Справките показват, че през последните 3 години има спад в броя на децата и се очаква през следващите приемат да е с около 20 по-малко. В същото време през 2016 година се е наложил общината да дофинансира фонд работна заплата с близо 800 000 лева. От 1 януари до година предстои детските градини в общината да преминат на делегиран бюджет. Факт е, че се забавихме с тази процедура. Много общини въведоха делегираните бюджети в детските градини преди доста години. Димитър Рад винаги е бил пионер, що се касае до иновативни методи, способи, решения и така нататък. И мисля, че въпреки забавянето, все пак стана ясно, че това трябва да го направи. Това става факт след неколкократни срещи и дискусии, включително и с синдикатите.